Сега, докато се движи, не може да прави спина. Снимам тук малко. Ти не ми вярват някой, че пускам и записи, записал съм с телефона как свира и те викат, това не го свириш ти. Вика, сега ще се запиша с една камера и един приятел ми даде. Не дей се бърка, достатъчно здрасти. Аз се бъркам да ти дам пари, аз няма, аз съм беден. Не само за пари. Човек, аз карам зимата тук, защото ми предложиха работа до март месец. Иначе излизам в чужбина, защото тук се подиграват. Хай, съгласен. Честно ти кам, стоя до май месец и ще... Колко се брал, 20 тинки? Не бе, отдева пускаха... Това ти си ги слушай. Отдева пускаха хората, бе. Не е така, па извънземна чак работата, ама. Ти си добър човек, ама? Изкарват са някакви. Не ти върви, да се тренира малко. Не мога се изкарва. Виж, не те удръв, бе? Да. Ти си бял... Много си го правил това. Това беше, това беше, това беше. Нищо не виждам, дай. Това беше. Я дай малко така, това моля. Това ме връх. От извардима, като връщах назад. Не, това не връх. Трябва да направим някой път на пясъка. Иначе, я да вида на бързбата. Не. Смърни съм. А ти си стабилен яко. Играл ли си за такова? Не, добър няма. Ами, като има не и за улицата, не знаеш чувал да знаеш. Аз ще се бие бак. Аз ще тогава ми спусти бак, виж. Абе, хубаво си знаеш за самозащита. Виж, бе. Виж, пак ще така. Виж, хоп, това е изкуство, да. Да. Както каваш. Абе, аз малко ги подстрях тия тренировки, защото ми... ма потрошка. Виж, нивата малко. Виж? Виж? Много залиташ, много залиташ напред. Залиташ, направо режеш, чупиш и бягаш. Виж, не стоиш на едно място. Мачкаш. Защото на бокса да не знаеш. Десен, лев, десен. Да. Муцината, виж. Бърдата леко, десен, лев, десен. Виж? Аха. Бил додери. А ти знаеш, това е като тарита тук да направиш така напред. Е, виж това. Не е готово, да. Виж. На Чарли Чаплин, бе, първата измама. Нинджит сега, хоп, пъти към боя. А па на джудото е така, отвеждане на единия крак. Трябва да отведа. Да стъпиш тук. Е. И би я полетен, бе. Да, ама трябва да си... Е, аз никой няма ти влезе в такъв контакт. Защото само бързо. Никой няма ти влезе в такъв контакт, разбираш? Разбираш, аз не съм в такъв контакт, аз съм и тук. Разбираш?
коста. Ми да, не мога, да, да, пак, пак ще сложа, деш. Да. Да, хоп, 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 вис. Не, борба играш, борба играш. Борба, диги, да. Да. Ама борбата, хубаво, хубаво се знае. Да. О, е, така, знаеш, бе, не я се правиш на такова, че дой някой да... Нали знаеш какво е идиотчен? А, ето не приня. Е, тук ме нарязаха в плен. Аз ще покажа някой. Еш, виж, виж, виж. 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 Виж, бе. Добре, бе. Тайлан. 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 Виж. Виж. Ти знаеш, че един път с Колю... Ако ти ги изпълна в перфектна сила, да, ще усетиш. Ба ти си жилав и си бърз. Така, виж. Тести куршета с докосване, виж. Виде ли? Ето и хубаво се тренира, бе, гледа, виж, пропуск. Може. Ето и трябва да се прави. Знаеш, че откато гледах този филм, а бяхме крале за Джордж Форман и Мохамед Али и ходях в залата да ме бият човек. Щото... Не, не трябва да бият никой на тъдар, никой на тъдар. Не, не, аз нарочно да свикна на бой. Защото ти отиеш, тренираш ляв десен и ти имаш страх. Ти не знаеш да се защитаваш, не знаеш да дадеш бой. Не, тук не говорим за такива неща, не сме приятели. Не, бе, не, бе, говорим ти за тренировка. Не искам да наранам. Говорим ти за тренировка. Но ми помагаш. Аз, ясно. Нали виж кой ми помагаш, виж. Нали? Да, в хармония. Това е приятелски... Има някой... Замахваш... Никой няма удар, човек! Замахваш... Бих ударил, ако му вече стане нещо, друго иска да убива. Абе, то си личи, бе. Да, да, да. Още като се видяхме за първи път и... Здрасти, здрасти, то е ясно. Точно го ударя колко да... Да прекратим ситуацията. Няма да го нараним. Не така? Абе, трябва... Прави поне на хайкик, виж. Има някакво варианта, гледай. Един е това, нали де? Директ не хайкик, а другия е... И аз не знам всичко, аз не знам. Един я правя хакик, другия с лупащия хакик. Локик. Се срещаш. Има елет. Видиш? И тук е вътрешен. Да, ма виж, виж. Виж кога стойка съм, дай, дай пак тук. Да, един нога. Контра. А това? Някой просто пускат на крак. И той, не, виж, виж, виж като това удари. Да, бе, ти. Не, бе, удръш ме тук. Ето виж, бе. А, да. Не, колко са по-стабили. И дай това се, тън, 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 тън. И издърпаш. Изчакваш. Научих да дигам рамото. Обаче, тренирай тук, виж. Ето това ти е най, ти ще стърдиш. Виж? Ма е таки, сега ти не си на текен, бат.